И яйцето. Колко не ли било сега? Може ли, Дани, ела да ми държиш, че ми се клати? Някой да ми държи яйцето. Дайте един център да го чукнем, малко и ще хвана. Не се чука. Има си мурафет, защото ако го чукнеш, може да се спука черупката. Един път да го фиксирам. Калция, това е калций, всъщност даже и малко да отиде. Не е проблем, дай ми сега свредала. Необичайна процедура за ресторант, нали? Но ще разберете, и дай ми една, аз ще го правя сламка и... Няма бе, той да падне, няма да се чупи. В България как в Пирогов оправя костите на децата с бормашината. Как? Без си купила на бормашина, защото няма инструментален. Сериозно? Пирогов. То се е разчул много покрай скандалите по Пирогов. Чакай, че не ме намеря контакт. Ние обикновено отвънка го правим това, ма. Еми, дай да тръпнем пейката насам. Така, и сега с по-голяма свредъл, за да стане... Така, гледам да запазвам мембраната. Да. Мириш си да заплега. И от тук натам тръгва вече... Тук се насипва, нали? Процеса на изсипва. Не трябва да подзад да сложим. От началото, без да имам опит, помагане на 42-я ден се излюбва пиленцо. Тръгна ли да помагам на едно пиленце да го му чука, черупката няма шанс да оставя. Той с човката чука едновременно из кръчетата и така си пробива. То трябва само да си пробие черупката. Така, ето тук има една мембрана, която е... Абе, айде. Сега вече е въпрос на налягане. Най-трудно излиза жълтък. Най-силният афродизиак е на щрауса жълтъка. Той повишава мъжкото либидо. А защо налягане? Ако направя... Вие вкарвате въздух. Ако Не направя можахме ли една 5 дупка дупки... отзад да направим? Ма вижте какви страхотни сувенири после се правят. Така, за да бъде черупката цяла. Само на дупката се слага слоика. Да. Да бъде няма дупка. А кой ги рисува? Целки Костенец, Цанки от Овцев, художник. Един иконописец. Аз си го харесах, той е правил много неща в криптата на Александър Невски. И сега е пенсионер, човека вече си живее там. Той ни е иконописец. Комплета става като... И да се фира като гледа. Равнявало се на 30 кокоши. Това, което излезе. Това трябва да стина. Омлет излезе Значи спокойно. относително е, можем да направим омлет с 2 яйца. Рекорда ние от 13 човека сме правили от едно яйце. Но сега намаляваме царевицата да са по-малки яйцата, защото изгубихме 2-3 женски, като е над 2 кг, дай това яйце. Цепна и се дупето и ние я изгубихме от кръвозапора. Аз не знаех, че царевицата лятото е много... остава огромно яйце и не може да го снесе. От тук натам го слагаме да се изцежда вече в... То сега ще изполе още един омлет, ще си изтече, но това е процедурата, за да може да ви покажа